какво става, хора? Какво правиме? Значи, тук съм ви пробрал много хубаво нещо на Цунами Brainrot. Както виждате, имам доста парички. Ми дават общо моите хубавички брейнротки. Вижте ми скоростта. Видяхте я. Вижте ми парите. Видяхте ги. И сега нека да почнем с моите брейнроти. Първо започвам много интересно с това PPQ. Да, имам еспресона. Тъкмо сега я взех. Не знам как я взех. Тя не ми трябва за това видео, тъй че ще я селна. Така, ако има коментари, питайте дали тая еспресона да я селна или да не я селна. Това ще е до другата седмица. Значи, то са кой ден сме? Майче сряда, да. Значи другата седмица сряда ще ме питам дали ще видя коментарите и ще я изтрия на видео. Така, това PPQ Бърбър Патпен, който е доста добър, тех да кажа. Но убини Кекини. Това не е Brainrot. Фрули Фрула, Трипи и 6-7. Но убини Кекинини. Така, отиваме в най-хубавата ми база. Хора, гледайте. Омага, бурбалони люлиоли. Почваме с бурбалони люлиоли. Ти си луд. И с този капучино асасино, ти си луд. И блюбери неофритосин. Сега се питате как така толкова пари с такива брейнроти. Сега ви показвам най-добрите си. Приготвени ли сте? 3, 2, 1. Разбирате ли сега откъде имам толкова пари? Разбирате. Мисля, че да. Така че абонирайте се за канала и тая еспресона да я селвам ли или не. Окей. Вижте какво. Пишете в коментарите. Другата седмица и през абсолютно цялото време ще гледам коментарите. Тъй, че айде до другата седмица видео.